Daddy! Злият план. Но все още не разбирам защо ги заловихме. Ще обясня отново. Когато тати дойде на помощ, ще взема пръчката от нея. И защо искаш пръчката й? Много просто. С пръчката и с тати ще се обединим. И тогава ще бъда най-могъщата вещица в целия свят! О! И аз! Какво ще бъда? не знам! Предполагам, че мой верен помощник и приятел! Да продължим с плана! О, скучно ми е! И на мен! Ха-ха, няма! Какво можем да направим? Тати, виждаш ли това, което виждам и аз? А, да! Да видим! Мисля сега! Ето, това е по-скоро! Ами, какво става? О! Това е същото! Въпросът е, че... Пуснете ги! Ако искаш да ги спасиш, ще дойдеш с пръчката си в къщата ми! О, между другото, нямаш много време! Аз не бих се бавила много време! Тази часовник ще разбереш по-добре историята на света, Лили. А? С часовник? Това не е просто часовник. О! Дръж се здраво за мен, Лили! О! Това е машина на времето! Иха! Е, тати, какво търсим? Костюм за случая. Разбрах. Това е идеално. Това е Мисифо. Време е да спасим нашите приятели! Ето, Мисифо. Ето ги. Идват. Виж, тати, трябва да е входната врата. Твърде? Лесно! Не, Мисифо, не го отваряй! Това е капан! Бабо? Мисифо, защо не влезеш? Съжалявам, тати. Ще трябва да отидеш сама. Хванаха ме! Опа! Виждам те съвсем сама, тати. Къде е твоят малък приятел, Мисифо? Върни приятелите ми! Съжалявам, Мисифо! Ха! Вериги, катинар! Елате, хванете тати, за да не освободят приятелите й! О! Затворен съм! Най-накрая го получих! И сега, когато сложих пръчката вътре в магията,
В котела! Сливането ще започне! Не! Не го прави! Моля те! О, не, Лили! Трябва да се върнем назад във времето и да предупредим тати, за да не се случи това! Към миналото! Сестрички, трябва да спасиш бъдещето! Хайя! Супер тати идва на помощ! Не забравяйте да се абонирате! Тати! Уау! Колко много пирамиди! Виж и мумиите! Толкова е плашещо! Тати, можеш ли да си представиш как бих изглеждал аз като мумия? Ти би изглеждал много плашещо! Мяу! Ами, аз като фараон? Имам идея! Да отидем да видим пирамидите ли? Хайде да пътем, археолози! Блести, блести, звездички! Тати и Мисифо да пътуват до Египет! Вау! Колко много пясък! Тати, в книгата не изглеждаше, че тук е толкова горещо. Ще се разтопя от чека. Не се притеснявай, Мисифо. Можем да се придвижваме тук много бързо с Камила. Окей. Блести, блести, звездички. Нека се появи Камила, за да ни отведе до пирамидите. Качвай се, Мисифо. О! Мисифо, Мисифо, можеш ли да ми помогнеш? Да, тати, хващам те! Ауч! По-трудно, отколкото си мислех! Може би ми трябва стълба! Блести, блести, звездички! Нека се появи стълба за мен! Ето ме! Не знам, на мен това не ми изглежда много бързо. Пристигнахме! Вау! Колко е гигантска! Тати, а как да намерим входа? Не знам, Мисифо, трябва да го потърсим. О! Тати, къде си? О, Мисифо! Мисифо! Идвам! Тати! О, да, тати, мислих си, че няма да те видя никога повече. Всичко свърши, Мисифо, но от сега нататък трябва да сме по-внимателни. Хайде, Мисифо, нека изследваме какво има вътре. Тати, би ли използвала магическата си пръчица, за да се появи малко светлина? Добре. О, не, не, изглежда съм си загубила вълшебната пръчица. А сега какво ще правим? О, уау! Кой е запалил факлите тук? Мисифо, внимавай и не докосвай нищо! Ах! Бягай, Мисифо! Да бягаме! Не мога, тати! Хо-хо-хо-хо-хо-хо! Добре ли си, Мисифо? Мяу! Не, тати, имам цицина на главата! Горкото коте! Не се притеснявай!
обяснявай. Тук съм, за да ти помогна. Ще ти трябва превръзка. Ето, с това ще стане. Колко е дълго, сякаш няма край. Върни ми това, то си е мое. Мумия! Мумия! Помощ, помощ, тачи! Не ме оставяй тук сам. Стоп, стоп! Дръжте се здраво! Ще ви издърпам! Виж, Мисифо, мумията ни помага! Добре, но тя ме плаши! Ще ви помогна сега! Благодарим ти, че ни спаси! И много съжалявам, че се изплашихме от теб! Не се притеснявайте! Винаги става така, въпреки че не разбирам защо! Можеш ли да ни помогнеш да излезем от пирамидата? Да, разбира се. Юпи! Следвайте ме. Изходът е от тук. Но е много тясно. Мисля, че аз няма да се промъкна през него. Аз мога. Тук има много боболечки. Точно като в книгата. Ето я! Ето я! Ето ти пръчицата, тачи! Мога ли да изляза навън с вас? Тук наистина е много отекчително за мен. Моля ви! Да, разбира се. Ще създадем вълшебна порта с магическата ми пръчица и ще можеш да излизаш когато си поискаш. Страхотно! Блести, блести, пръчице! Магическа врата да се появи и да ни отведе обратно вкъщи. О, я съм тук! Гладен съм! Да, виж, това е моята малка къща. Леле, наистина е маничка. Не искаш ли да живееш като мен в голяма пирамида? Ами не, харесвам си я такава, каквато е. Много съм гладен! Много съм гладен! Е, приятели, съжалявам, но трябва да тръгвам. Моят домашен любимец също е гладен и трябва да го нахраня. Добре, винаги си добре дошъл. Добре, приятели, до скоро! Тачи, това приключение беше много забавно, но имам идея. Какво ще кажеш сега да отидем в замъка на граф Дракула? Мисифо, това може да е наистина интересно! Не забравяйте да споделите! Тачи! И накрая, ключовата част. Най-накрая! Надявам се да работи. Работи! А? Какъв странен шум! О, не! Това ще избухне! По-добре да се махам от тук! Ох, ох! Мисля, че ме ухапа комар! О, слънцето ме заслепи! Природата днес е наистина странна. Ой, чувствам се малко странно. Какво беше това? Нямам представа, но ще се прибера вкъщи и ще видя дали тати е добре. Аз ще отида в къщата на господин Монин. Ай! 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 Толкова ми се вие свят! Ай! Бягай, Лили! Няма време за губене! Тачи! Идвам! Каква свръх реакция? Не мисля, че е толкова голяма работа! Господин Монин! Идвам! Ла-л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 а
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. О, не! Господин Монін, добре ли сте? Всичко е наред, Лілі. Добре съм, но треба да намеря светкавицата. Ще ти обясня по пътя. Хайде, няма време за губене. Тачи! Тачи! Къде си? Вау! Ето защо всичко се превръща в вкусни пуканки. Точно така, Лили. Вярно е. О, не. Има все повече и повече пуканки. Какво съм направил? Здравей, Мисифо. Леле, кой си ти? Тачи! Помогни! Мисифо, аз съм Тачи. Защо не ме ли разпознаваш? Тачи, какво се е случило с теб? Какво искаш да кажеш, Мисифо? Какво е станало с мен? Ай! Тачи, ти ме удари с ток! О, Мисифо, много си сладък! Ти си малка топка козина! Точно като теб, Тачи! Хайде да влезем вътре и да видим как можем да поправим това! Еха! Странно е! Всичко, което докоснеш, се превръща в пуканки! Ще измисля как да го оправя. А? О, не! Аз също! А? Еха! Колко пуканки! Да видим какво ще стане, ако докосна масата. Хе-хе-хе-хе! Забавно е! Да, вярно е, че е забавно, Мисифо. Хей, Мисифо, може би трябва да спрем и да помолим за помощ. Така е, Тачи, но кой? Магиосникът? Ще му се обадя. Не, Тачи, не го докосвай. Твърде късно е. Мяу! Виж, Лили, на тук води следата от пуканки. О, зайче от пуканки! Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Изглежда добре. Не, Лили, не го еш. Сигурен съм, че е истински заек. Ой, горкият заек. Почти го изядох. Да продължаваме, Лили. Мисифо, може би трябва да посетим великия магиосник. Може би той може да ни помогне с магията си. Точно така! Хайде да тръгваме! Юпи, юпи, визита! Каква магия! Какво стана с вас, приятели? Приличате на бомбони. Ха-ха-ха-ха! Велик магиоснико! Помогнете! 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 Нуждаем се от вашата помощ, велики магиоснико! Не искам да ме закачат. Съжалявам, приятели. Но не знам как да поправя това. А? Много се радвам, че идвате да ме посетите, но може ли да си тръгвате, моля? В противен случай ще изгоря до основи. Ах! Съжалявам, приятели. Надявам се да намерите решение. Благодаря, велики магиоснико. Довиждане! Довиждане! Ай, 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 хващаме! Помогнете! Какво ще правим сега? Кой може да ни помогне? Дори и великият магиосник не знае какво да прави. Мяу, ау, ау, ау! Мисля, че се доближаваме. Дали? О, не! Какво стана? Сега какво ще правим? Добре, мисли, господин Монин, мисли! Мяу, ау, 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 ау! Разбрах! С моята центрофуга всичко ще се върне към нормалното. И този малък сешуар ще оправи всичко ли? Мислите ли? Хе-хе, сега ще видиш, Лили. Готово! А, стана толкова голямо! Какво трябва да направим сега? Трябва да ги вкараме вътре. Тогава те ще се въртят с висока скорост, което ще накара електричеството, което имат, да премине през тази тръба. Тогава цялата тази енергия ще се издигне като облак и след това ще падне като дъжд от пуканки, които всъщност можем да ядем. Юпи! Пуканки! Чакайте! Значи създавате гигантска машина за пуканки ли? Точно така, Лили. Но нещо се обърка.
Сега да извикаме тати и Мисифо да дойдат тук. Тати! Мисифо! Елате тук! Мисифо, викат ни. Еха! Еха! Приятели, влизайте вътре. Но как да влезем там? Всичко, което докоснем, се превръща в пуканки. Не се притеснявайте, приятели. Можете да влезете без никакви притеснения. Тази машина е създадена за това. Добре, приятели, да започваме! О, мияу! О, мияу! О, мияу! Паднах! Мияу! О, мияу! Толкова ми се зави свят! Не отново! Помощ, огледалце! Спаси ме! Моля те! Сега съм невидим! Проработи! Ура! Ура! Мияу! Пуканки! Пуканки! Вече можете да излезете. И мияу. Дори не мога да се изправя. А, и аз не мога. Сега да ядем пуканки. Юпи! Ням, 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 ням. Толкова е хубаво, че всичко се оправи. Тази дупка я нямаше преди. Ням-ням. Лили! Просто не можах да устоя да хапна малко пуканки. Сложете лайк и се абонирайте!